Така. Сега се смеете, след малко ще размахате ножовете един срещу друг. Ние сме свикнали. Да. Тук лепенка трябва да сложим малки кърви. Няма нищо. Да, почнали са отрано. Да. Така е. Здравейте, добре дошли на кафе. Само след мъничко един страшен дуел ще имаме в кухнята. Тук цветовете, шарките на войната са сложени. Ти си сложила превръзката на главата. Още готови сте? Готови сме. Наточени ли са ножовете? Всичко е готово. Да. Добре. Ще имате помощници. Ще ги определя аз след малко. Няма да ви дам избор. Добре. Всеки от вас ще има по един помощник. Но по-важното е, че ще имате една искрена, много искрена подкрепа. Всеки ще подкрепя един от двама ви. Всеки от едни прекрасни деца, които са в студиото ни днес. Те са от една филмова школа. Здравейте, деца! Добре дошли! Децата се интересуват от телевизия и искат да видят как се случват нещата. Днес ще имат шанса да гледате как се случва един кулинарен дуел. Супер! Днес обаче е много специален ден и това е международен ден за подкрепа на хората с синдром на Даун. На този ден всички слагат шарени чорапи, защото целият свят е шарен и ние всички трябва да се научим да разбираме, приемаме различните от нас хора. Затова и елате насам. Днес сме с шарени чорапи. Я да видя ти. Браво, Светле. Всичките сме шарени. Ти даже и с два различни шарени чорапи. Което е в джаза. Точно така. Имаме си едно приятелско семейство, много се готини от Варна, семейството на Микаела. Семейство, което, в което има дете с Даун, това е самата Микаела. Всички те отправят едно предизвикателство. Снимайте се днес с шарени чорапи и го качете в социалните си мрежи с хаштаг «Живот с синдром на Даун». Така че и аз призвам от ефира ни да го направят хората, за да покажем подкрепата си и разбирането за всички с синдром на Даун. Отивам сега да си видя, вие се гответе за дуела, да видя шарените наши чорапи тук. Звездни! Звездни! Отдолу ли ще ги видим, колеги? Ами, както кажете. Криси, колко си изящна и ясна ни Криси. На Криси се връзват на бижуто. Абсолютно. Само погледни. Тя е хем ще подкрепи хората с синдром на Даун, хем е естет. Честита пролета. Честита пролет. Точно светя. Така. Тъй като призвах хората да снимат, я станете да си снимаме шарените чорапи, Анди. Да ни снимаш и да качим в нашата фейсбук страница. Иляне, ти всеки ден показваш тая подкрепа към различните хора. Така. Така. Чакайте само. Как ще стане? Така ли да сме? Ето. Евчева, твоите пък са газарски някакси. Да, златни, така. Айде. Виждат ли ни се чорапите? Виждат се. Така ли се прави? Супер! Юбу! Супер! Много хубаво. Призоваваме и нашите зрители да качат своите снимки. Точно или така. Видеа с хаштаг «Живот с синдром на Даун». И аз ви предлагам да видим едно много хубаво слънчево видео. Популярни лица, лица на нова телевизия изказват своята подкрепа. Нека да ги видим. Здравейте, приятели! Здравейте, Микела и Крис. Павел и Венци? Майко! Кой ли още ще участва в клипа? Знае. Включете се в едно шарено предизвикателство на 21 март. Защото хората с синдром на Даун имат нужда от шанс. Подкрепа. Приятелство. Вяра. Любов. 21 март е международният ден на хората с синдром на Даун. На този ден всички обуваме шарени чорапи. Подкрепа на хората с синдром на Даун. Предизвикваме ви да подкрепите хората с синдрома на Даун. Като участвате в това шарено предизвикателство. Условията са следните. Обуйте шарени чорапи! Обуйте шарени чорапи, точно така. Да правете снимка. Или видео, в което казвате: аз приемам хората с синдром на Даун. Споделете снимката или видеото в социалните мрежи с хаштаг «Живот с синдром на Даун». Като ни отбележите в Instagram «Life with Down синдром», а във Facebook «Живот с синдром на Даун». Предизвикайте някого да направи същото под вашата снимка или видео. Може да предизвикате цял клас, актьори, певци, влогъри, всички. Ние приемаме хората с синдром на Даун.
Аз приемам хората с синдрома на Даун, затова участвам в предизвикателството. Направете го и вие. Нека заедно ги подкрепим.